И здравейте, приятели! Аз съм Бол Петров и как се разбрали от заглавието днес, снимаме клип с един мой приятел. Йоши ви. Йоши ви, Дани, както искате го наричайте. Голямата изненада за вас. Супер Magical Chest. Да, точно така, имаме за отваряне супер, ама супер Magical Chest. Което е супер. Значи, това е дека, с който играя. Експериментирах малко с този, с Лъмбърджака, обаче дропнах доста купите. И то си лиши. Сега нека да отворим всички честове. Нека да видим какво ще се падна от фри честа. Джемове. Аз съм доволен от, именно от този... В смисъл, доволен съм от фри честа. Ти доволен ли си? Само за зап. Аз съм доволен заради това, че имаше джемове. О, пека. Супер. Така. Супер си е пекът. Дай да отворим краун честа. Ще процедиш, има ли легендари? Не. Ами според мен няма да има. О, 3 джема, това е готино. Един джан, 23 тесли, 40 рол джанта и 6 бомб тауера. Хора, готови ли сте? Супер, Magical Chest. Давай! Оха! Добре, 3830 голд. Една пека. 90 запа. Що? 392 fire spirit-а. 10 екзекюшенера, 10 уича, 126 хога и легендари картата е... Майнер. Сериъсли? Майнер? Що ще го апгрейднеш? Ще има повече хелп дамич. Знаеш, прости. Защо майнер? Исках друга легендари карта, не и майнер. Коя искаш е? Лолхант. Не! Тя хоча с повече се. Я? Добре, дай сега да видим дали си струва да го апдейтнеме. А 100% ще го апдейтна, да? Добре, ще има 1100 живот. Поне се падна Legendary, защото имаш шанс да не се падна Legendary, нали? И поне Legendary, което използваш. Да, което е добре. Добре, демиджа, който вече ще бие на обикновените, нали, на чудовищата, на обикновените единици, ще бъде 176, нали, с 16 ще се увеличи от предишния. Ще има доста повече damage per second, което се дължи на това, да. И 7 damage на кулата, което ще бие по 71 на тауър, което е добре, нали, Дани? По-добре смисъл, от преди, всеки случай. По-добре от преди, защото той прави по 5-6 удара. Нека е толкова. Когато е с грейвярда заедно. И добре, обаче не исках майнер. Исках все едно, кое исках. Добре, апдейтваме го. Е, поне вече има Legendary карта на втори левел, нали? И ти даде сравнително доста XP. Да, 250 XP ми даде. Поне ни се падна Legendary карти, вече имаме 5 Legendary карти, нали? Те, е, тук си... Не. Къде сме всичките? Някой ми писа. Няма значение кой е. Значи, вече имаме... Да, забрави да ви покажа. Имаме Lumberjack. Падна ми се от Free Chest. Ето го Lumberjack-а. Падна ми се от Free Chest. Бях доста excited. Ако ми следите в Фейсбука, ще сте разбрали, че ми се е паднал Lumberjack от Free Chest. Също така, същия ден играх просто един батъл с Lumberjack-а. И, разбирате ли, ми се падна Super Magical Chest-а. Добре, дайте апдейт на ми екзекюшена. Разтрува си, нали, Дани? Мисля, че да. Е, и за XP, все пак. Мисля да го използвам в бъдеще. Що не? Пък и докато стигна 10-та арена, ще има доста време. Затова мога да си апдейтвам на воля картите. Така, нека да апдейтнем всички епик карти, които можем да апдейтнем. Гарда, нека да го апдейтнем. Не се знае, за напред мога да игра с тях. Нищо не се знае. О, да! Hog Rider ми трябваше доста много. Исках да го апгрейдя на 6-ти левел. И дори сега мисля да го ъпна до 7-ми левел. Това ще е добра идея, нали, Дани? Определено ще искам Hog Rider, за да го направя на 7-ми левел, защото знам, че доста хора го използват и съм доста доволен, че ми се паднаха цели 126 хога. Не съм доволен от Legendary картата, която ми се падна именно Майнер, но нека да тестваме в един двубой. Нали? Да. Давайте да тестваме сега в един двубой. Матч, битка. Готов ли си, Дани, да тестваме? Не. Що? Защото не съм. Ми звънят по телефона, страхотно, по едно клипче.
Колко обичаме ми звънат по телефона. Няма що. Така, пускаме Гоблин Барела. Е така на рандом. Не ми хора, сори за това. Добре. Непредвидени условия. Така. Добре. Интересно, бих казал. Добре, тук усещам, че трябва да... Не, няма да пускам глава. Няма. Майнарто втори лево! Ще го пусна заедно с Грейвярда. Що не? Добре ми отклони. Майнер обаче не е добра идея мускетар на Грейвярд. Мисля, че не е много добър. Ако нещо като Бейби Драйн нещо, то също става. Да, примерно Уизард. Да, нещо като бие AV Damage, ама това не става. Така, трябва да... Ти видя ли какво направи Хога? Да ти Букук. Видя ли какво направи? Не, изобщо. Каза го саркастично. What? Защо го направи това? Тъпия тъп Хог Райдър. Запна ги, защо първият път не ги запна? Добре, искам да видя как ще се представи Graveyard и Майнер в атака. В смисъл в... Скидато на армии? Не беше нужно май. Ама изобщо. Така. Чува се дали да атакувам Crown Tower? Ако искаш игра на сигурно. Да, което значи да атакувам тука, нали? Мхм. Парфе. Що би чак някой така щитня? Като Кенана. Да, Кенана ги убива обаче. Кенана е добър каунтър. Тук определено трябва лок, нали? Що не? Ще го изблъска. Тук усети ли този тригърт? Това ме изкефи от тебе. Добре. Добре, аз мисля, че директно взимаме е този тавър там. Добре, че пусна Хога, за да му е пеката да се отклони, нали? Лошото е, че ето този тавър бие, нали? Това е лошо за Грейвярда обаче. Така, дай да откуваме тази кула. Добре. Брат, някак да стане. Да му пусна ли тавъра? Не, да, ако искаш смисъл. Дай да вземе другия. За да вземе другия. Той може ти бие Crown Tower или другия за 10 секунди. Дай да вземе другия. Смисъл, за да вземе две. Сваш ли за какво? Супер. Сега дай да видим какъв чест ще ни се падне. Айде, моля те, някакъв хубав. Много хубав нещо. Шитня. Чиста шитня. Що е, на мен ми харесва. Добре, майнера на втори левел върши малко по-голяма работа вече. Коя карта да реквестнеме? Хога, нали? Да. За да го упнеме на седми. Между другото, хора, не знам дали сте забелязали, но вече идва и клан батъл в играта. Знаете за нови апдейт, нали? Предполагам, че знаете. Още съвсем малко ми остава, за да вдигна 10-ти левел. Също така, тук ми излезе една специална оферта за Super Magical Chess за 10 евро, обаче не азех. Нека се насочим към втория батъл от този клип, нали, Дани? О, 10-ти левел е. Това не е добре, нали, Дани? Що? Че не си про? Ще започнем така. Това е доста рисковано да се... Оправено? Определено този миниан хор ще ми пречи доста в играта. И той е на 11-ти левел. Хубавото е, че Айс Голем е бавен и са Fire Spirits-ите просто ще си ударат по тези катили. 8-ми левел, да. Това е ужасен хок, нали? Добре, дай да видим скелетоните, дали ще си набият някакъв демидж. Поне два ще ударят. Да. Добре, това е добре. Да видим сега какво ще се получи. Добре. Чакаме в Defending, нали? Мисъл, няма смисъл да атакуваме. Това не ми харесва обаче. Да, ще... Трябва да удари по пеката, нали? Не искам да ми нанесе по Crown Tower. За малко пеката нанесе обаче. Обаче това, че той си използва... ракетата не беше добре за него.
Мисля, че сега няма елексир. Трябваше по-бързо да пусна грейвярда обаче. Нали? Да. Не ми е удобно за лога. Ми, ще кажа само едно нещо. Хаштаг тригърт. Добре, стрелите си ги паза за миньоните. Разбирам. Мисля, че ще ги пусна след малко. Добре. Това е сега е добре, че Fire Spirit ще нанесе демидж. И добре, в смисъл, добре се развиват нещата, нали? В този батъл. По-добре от очакваното. Дай да пуснем един майнер. Дали не се отказал, пича? Не, само един начин да разберам. Не, май не се е отказал. Не. Не се е. Не знам каква е тази тъпа тактика на майнера. Не знам, но майнера свали почти целия тауър. Именно, не знам каква е тази проста тактика. Ми бъбо. Да, отказал се явно. GG well played, съм казал. GG well played, man. О, да. Дап. Дап. Ние ще кажа само едно. Дап, два от два. О, само ни ще пада някакъв хубав чест обаче. Моли се, Дани. Дайте да е някой хубав чест, моля ви се. Не ми, сори, молях се за Силвър. Дани! Да играем още една игра? Защо не? Да гледам колко лесно бием. Добре, дайте да изиграем още една игра. За този... този епизод. Между другото съм ви подготвил още епизоди на Clash Royale, които все още не съм качил. Май не трябваше скелета на армии. Ама изобщо. Трябваше просто един хубав лук, нали? Ето, за тази ситуация вече е лука. Да. Този лук ми хареса. Добре, дай да помислим малко. Имам някакво чувство, че ще пусне ли барбериани. Не. Да, това се очакваше. Хога? Не, Хог с Бейби Драгън и Валкири. Спокойно, спокойно. Успяхме. Нека да нанесе веднъж. Само не и втори път. Значи сега, пускаме един гоблин барел. Знаеш защо това? За да... Те да, мога да се сети. Не трябва да нанеса. Мале, помислих си, че това е лава хаунт и вече се оплаших. Моят дек изобщо не е добър срещу лава. Защо ли? О, майнерът добре се справи в тази ситуация обаче. Забеляли ли, че удръше принцесата? Не, изобщо. Не мога си пусна грейвярда, което не ми хареса много. Изобщо даже не ми хареса. Гнусен тъп бейби драгон. Видяй просто как свали Fire Spirit. Ами, аз мисля такова решение да направя. Еми и ти го използваш. Преди. Преди. Сега изпълна него ми. Оу! Оу, добре, тази атака беше добра. Дай 5, Дани. Да. Тук ще си приготвя лога. Въпреки, че мисля, че Тауър може да ги свали. Най-много един да не се може. Затова си тя Рос. Да, затова ги използвам като цяло. Еми, умно. Е, това вече беше тъпо обаче, нали? Пуснах майнера на грешно място. Горе-долу. Дали да ги свалям? Не, не, не. О, тук си стора порти обаче. Перфектно. Добре, сега да се дефендваме, нали? Или да мъчиме за другия? Братле, какъв смисъл? Да се мъчиме за другия? Да, какъв смисъл? Няма право. Това беше тъпо. Моето ли? Да. Изхъбих прекалено много елексир, нали? Да. За да се дефендна. Обаче готиното е, че сега... О, да. Това не ми харесва. Шлянг. Мише, трябва да прибегна към решение. Да, не, няма... Ама ние не сме обутнали неговия, бе. Да, знам. И добре, че го забелязах това. Аз бях забравил. Сериозно? Да. Аз съм пас. Са скучно му го бутна. Братле, ти с едни стрели може го бутнеш. Че, са. Бенг! Изи, пизи, бе, маско изи. Еми, супер епизод се получи. Дай пет. Тук обаче няма да има чест. Да, няма да има чест. Еми, добре, буснахме се леко нагоре. Добре, хора, надяваме се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре. И ако ви е харесал този клип, и да се абонирате за моят YouTube канал, както и за неговия, линк ще има долу в описанието. Чао!